Здравейте в видео номер 14 от поредицата за инвестиции и търговия на фондовата борса през брокерът eToro. Ето какво ще видите в това видео. Първо, какви са печалбите ми за предходната година през брокера eToro от търговия инвестиции на фондовите пазари. Второ, защо и поради какви причини имам загуби за предходната година и в какви размери са те. Трето, можех ли аз, Иво Игнатов, да направя повече печалби? Четвърто, каква е стратегията ми в търговията и инвестициите сега в новата година? Пето, как да избегнете рекламния ад на YouTube? Шесто, как да вземете максималната информация и ползи за вас от това, което имате? Седмо, и някои други неща. Нека сега започнем с първото, и то е какви са печалбите ми за предходната година. Предната година пак ги споделих с вас, това така ще бъде и тази година. В момента се намираме в eToro. Ако не знаете къде да намерите тези данни, сега ще ви ги покажа. Стига, разбира се, и вие да търгувате и инвестирате през тази платформа. Отидете на профила си и от падащия лист вместо My Portfolio изберете History. След това отидете най-накрая в дясно и штръкнете на тези трите линии с запчатото колело и както виждате излиза вашия Account Statement. Штръкнете на него и ето тук вече може да изберете за какъв период от време искате вашето извлечение. За вашите дейности през платформата, за вашите печалби и евентуални загуби, както също така и за вашите дивиденти. Ще избера за предходната година и ще генерираме съответните данни, за да ги разгледаме. Ето ги и данните, като може да видите Summary, Closed Positions, Account Activity, Dividends и най-важното последното, Financial Summary. Също нека ги преведа направо на български, за по-голямо улеснение на тези от вас, които не знаят английски. Финансово резюме. Акции, печалба или загуба 2756,57 долара. EFT, печалба или загуба 599,88 долара. Ще си поговорим специално за това нещо, как се случи. Дивиденти за акции и ETF печалби 962,37 долара. Тези неща, както вие знаете, които следите сериите, аз си ги записвам в Excel. Ето е и крайната печалба за миналата година, която е 3718,94 долара, което всъщност представлява сумата от акции печалба и дивиденти. Ето ги отново, печалбата от акции и търговия, тази, ето е тук така, където пише от търговия. Ето ги и дивидентите. Тук общата сума и процента, който е 13,22%. Процента на печалата за предходната година се смята като взем началния капитал, с който съм започнал годината, и видим какво е съотношението от общата ми печалба в края на годината към капитала, с който съм започнал. В случая това е 13,22%. Нека да ви го покажа реално как става. Ето е сумата, с която съм започнал миналата година, 28 140,46 долара, като вие знаете, че предходната година започна с 22 000 долара, направих ги с 6 140,46 долара повече, те станаха 28 140,46 долара. Това е началната ми сума, началният ми капитал за предходната година, с която съм започнал да оперирам на фондовата борса. За целта ще използваме Уебсайт процент калкулатор и ние търсим колко процент е сумата, която съм спечелил от тази сума. Затова ще я сложа тук. Това е общата сума, с която съм стартирал. Сумата, която съм спечелил е 3718,94. Търсим колко процент е тази сума спечелената от това, което съм стартирал годината. Изчисляваме го и получаваме 13,22%, същото, което е тук и в таблицата. Второ, защо имам загуби и в какъв размер са те? Вие ги видяхте на екрана, ще ги извада пак. Отиваме на финансово резюме. Ето ги загубите, които са 599,88 долара. Това са непредизвикани от мен загуби.
Нещата станаха по този начин. В Америка правителството прие някакъв нов закон, който закон промени някои ETF и начина по който те работят. Т.е. това, което те направиха, че те трябваше всяка една платформа, независимо дали участвате в eToro или в друга платформа, да затворят тези активи на определена дата. Имаше и 7 дена, в които аз нямаше как да отреагирам, да си събера някаква печалба от тези загуби евентуално и да изчакам да се променят нещата. Просто всичко беше пред свършен факт. Нов закон в щатите, нови правила, затварят тези позиции след 7 дена. Вие нямате никакъв избор и така при мен се случи. Бяха затворени две позиции, едната с малко печалба, другата с тази загуба от почти $600. Може да ги видите и в Excel файла, само да отида по-долу. Ето го, едното е Enterprise Product Partners LP EPD. Бяха затворени, печалбата ми $60.25. Другото, което беше затворено, беше ProShares Ultra VIX Short Term Futures ETF UVXI. Загуба 599,88 цента. Това е едно от нещата, което може да се случи на фондовата борса. Правителствата променят закони, различни неща се случват и ние, искаме или не, сме поставени пред свършен факт след дъжка чук. В случая не се занимава да гледам кой е закона, какво точно е променено, какво обхваща в него, защо се случва така. Това ще бъде просто тотална загуба на време, аз много ценя времето си. Всичко беше пред свършен факт, приемам го и продължавам напред. А загубата, както виждате, е минимална, това са $600. В смисъл, минимална е зависимост от човека как разсъждава и с какви финансови средства разполага. За някои хора това е голяма сума, може би го измерят в телефон и един телефон ще си купя. Като цяло, когато инвестирате на фондовата борса, би трябвало да сте претръпнали и да имате една стабилна основа, върху която да градите. Номер 3. Можех ли аз, Иво Игнатов, да направя повече пари през тази година, предходната, която беше в меч пазар, спрямо по-предходната година, която беше в бич пазар нагоре? Предходната година направих $6108.89, а следващата направих $3718.94. Да, аз и Игнатов можех да направя повече пари в меч пазар, отколкото в бич пазар, но аз не го направих поради една проста причина и тя е: аз следвам моята стратегия. Тези от вас, които са гледали предходните видеа, може би някои от тях са се проинтересували каква е моята стратегия, която аз съм ви показвал, че е описана на профила ми в eToro. Нека да се върнем за малко към... Така, само да мина пак на английски, защото съм свикнал да работя по този начин. Ако отидете на профила ми и дръпнете малко надолу, първия пост, както виждате, той е pinned пост. Т.е. аз съм го прикрепил, залепил съм го да стои там. И в него обяснявам, ако натиснете Show More бутончето, кои са двете стратегии, които използвам и в бич пазар, и в меч пазар. И много ме сърбяха ръцете през цялото тази минала година, защото имаше неща, които можеха да бъдат купени и продадени, макар и с по-малки маржове спрямо бичия пазар, спрямо предходната година, и можеше да бъдат акумулирани по-големи суми от тази, която завършвам. Но ако погледнете и ако проучите стратегията, която съм описал тук, макар че няма достатъчно място да опиша цялата, тъй като те тора ми дават само 10 000 символа, които мога да напиша, а вие ще видите, че това, което говоря и това, което правя, са едно към едно и нещата си отговарят. В меч пазар аз направих с една малка идея повече от 50% от това, което направих в бич пазар. Тоест аз пазих моята стратегия да не търгувам и да не съм много активен в меч пазар, а да дебна пазара. И това е нещо, което аз мисля, че го говоря вече година и половина, може би вече го станаха две, за което пак ще си поговорим ей сега в това видео. Каква е стратегията ми за търговия, защото при мен се получава успешно, и за инвестиции от сега нататък? Ами стратегията ми за търговия и инвестиции от сега нататък си е същата, каквато си беше преди две години. Тя по никакъв начин не се променя, тя е абсолютно същата и аз спазвам тази стратегия. Някои тактики от време на време мога да ги променям и да експериментирам с тях, но в малки граници. И въпреки че аз съм високо рисков играч, аз не обичам тъпите рискове. И затова моя акаунт, аз съм ви го показвал и по-рано, той от доста време вече си стои с едни суми, които все повече и повече се увеличават тук долу. И мисля, че съм ви обяснявал в предните видеа защо става така. Казвам го за тези от вас, които не са ги гледали.
Аз в момента събирам пари и излизам в кеш, продавам дори и акции, които бяха много печеливши на зелено, акции, които не ми се продаваха поради една проста причина. Аз очаквам повече година и половина, може би вече знах дори две, пазара в един момент да се срине. И това е най-добрия момент човек да пазарува, когато всичко е на безценица. За съжаление, повечето хора правят точно обратното. Когато пазара се срива, започва една масова паника. Хората не могат да си контролират емоциите и започват масово да продават, което още повече срива цените на акциите на пазара. Това е момента, в който интелигентните хора, хората, които имат емоционална интелигентност, които имат търпимост, очакват с най-голямо нетърпение и потриват ръчички за този момент. Аз го чакам от 2 години приблизително. Причината е, че тогава може да купуват акции на безценица, акции, които в бъдеще, когато икономиката започва да се оправя, пак ще тръгнат нагоре и вашите печалби ще бъдат двойни, тройни, четворни, в зависимост от цената, на която сте ги купили и цената, на която ще ги продадете по-натам. Защото интелигентните хора се възползват от това нещо. Те не държат един актив за винаги. Само финансово неграмотните хора се наричат дългосрочни инвеститори и че ще държат някакви акции за винаги. Не се правят пари нито от фондовата борса по този начин, нито от инвестициите злато и сребро, нито от недвижимото имущество, макар че там ако недвижимото имущество е за поднаем, може да си го държите за винаги и това е най-добрата стратегия. Парите се правят като се преливат от един актив в друг. Този, който е подценен, купувате много от него. След това, когато дойде момента, правилен икономически цикъл, го продавате и купувате следващия подценен актив. По този начин превръщате, обръщате парите и ги мултиплицирате. Но за това нещо се изисква търпение, първото което е, и някаква елементарна финансова грамотност. Та затова аз от доста дълго време излизам в кеш, не само тук в профила си, но и в банковата си сметка си събирам пари, спестявам си ги, за да може, когато дойде този момент и всичко се срине, дали ще се срине всеки един пазар, не знам, но аз очаквам фондовата борса сигурно да се срине, и тогава ще вляза яко и ще купувам яко. Затова тази година моята печалба е доста добра, като се има преди, че сме в меч пазар, не тази предходната година, в крайна края, за нея говорим, спрямо по-предходната година, когато бяхме в бич пазар. Аз следвам моята стратегия неотлъчно и съм доста доволен от резултатите до момента. И нещо, което съм повторял много пъти и ще го повторя и днес. Много хора се лъжат, че това са реални неща, които се случват тук. Да, те са реални от една гледна точка. Но тези позиции не са за на зелено, които виждате на екрана и не са на червено, докато не ги затворите. Тоест, вие не сте нито на печалба, нито на загуба и ако гледате само тези цифри, ще бъдете, как да кажа, като конска паци. Няма да виждате общата картина, нещо, което пак съм говорил много пъти за него. За съжаление, повечето хора не го разбират и ето защо повечето хора губят пари на фондовата борса и във всички други инвестиции, които те правят. Преди време, не знам, може би година и половина, може би повече, може би по-малко, аз ви казах тогава почти целият ми акаунт беше на зелено и аз ви казах, аз очаквам тогава, мисля, че бях влезнал с 22 000, не знам, бил съм може би на 24 000, на 26, не знам, не помня, беше отдавна, казах ви, че акаунта очаква да ми е на 50% на червено. В момента, ако сметнете сумите 8 000, 20, прави 31 и нещо, средата е някъде около 16 000. Значи има едни още минус 4 000, които аз очаквам да спадне с надолу пазара, за да дойде в едно нормално положение, което се очаква от година и половина да стане така. Минимум, да не е повече от 2 години. Всичко беше много ясно с фиатните пари, с непрекъснато печате. Беше очевидно, хората ще купуват акции, ще рекли пазара, бяхме в бичи пазар преди 2 години. После стана точно това, което трябва да стане. Започваме да падаме в меч пазар. И сега отиваме към или депресия и тези тарикати, които отвъртат отгоре нещата с печатането на пари, лихвените процентите, нали, дърпането на ръчката, може да ни вкарат и дефлация, което изобщо не е в техния интерес, но те не могат да контролират всичко. Те се опитват, но няма как да стане. Затова аз не искам да давам препоръки на никой. Казвам какво правя аз. Аз излизам в кеш момент. Излизам в кеш, защото аз дебна пазара година и половина и ще продължавам от дебна и мисля, че няма да чакам още много дълго време. Разбира се, нямам вълшебна пръчка, нямам магически очила, с които да погледна бъдещето и да кажа, ей, това ще стане утре. И така, по отношение на моята стратегия, тя си остава абсолютно същата. Доволен съм от нея.
всичко върви както трябва да бъде и всичко, което аз съм предвидил, че ще се случи до момента, то се случи. Номер 5. Как да избегнете рекламния ад на YouTube, ако ви интересува моето съдържание? Или повечето от вас в момента ме следват на YouTube канала ми и гледат видеята тук, като това, за което си говорим, е първото печели от инвестициите в година с акции за начинаещи фетор. Нали, за да гледате всички видеа, трябва да шагнете на това линкче, за да излязат всичките видеа подредени подред, но аз съм забранил по принцип в моя канал да се пуска реклами, но YouTube съответно не уважава това мое решение и те си пускат когато си искат, колкото си поискат. Лично аз вече все по-малко и по-рядко използвам YouTube като място за информация, точно поради тези реклами. Ужасно много мраза да ми губят времето. Писна не гледам ни същи глупости, ни същи реклами, а тези фини, които толкова сериозно ги рекламират там, аз дори никога не би ги използвал точно поради тази причина, че за мен това е шибан спам и изобщо не го харесвам. Нали, те се рекламират супер яко хората, за да влязат в съзнанието и подсъзнанието на потенциалните си клиенти, мен ме загубиха завинаги. Ако не искате да гледате нещата тук и ако не знам в моите видеа колко реклами пускате и колко често, най-доброто място, което може да намерите, е да отидете на InvestorInfo, моя уебсайт. Както виждате, аз промених някои неща по него. Едно време имаше много линкове отгоре, сега съм ги ограничил само до 3. Всички останали линкове, основни и важни, може да ги намерите на дъното на уебсайта, в неговия футър. И ето тук, където пише акции, видео, обучение, ако штракнете на това линче, има една страница, където всичките до момента, това 14-то видео, ще бъдат публикувани. Те са публикувани, само 14-то трябва да кача. Едно по друго и може да си гледате без реклами, с много по-добро качество от Vimeo. Vimeo е платформа подобна на YouTube, но там аз си плащам, за да си качвам видеята без реклами и без глупости и простоти. Ако искате да гледате видеята и без да си губите времето и да ви накъсват мисълта, докато ги гледате и попивате тази информация, отидете на тази страничка на уебсайт InvestorInfo. Пак ви показвам отдолу в футъра, на дъното. Футър означава дъно на уебсайта. Акции, видео, обучение, пише, штракнете на него и ще попаднете на тази страница, където може да си изгледате спокойно всички видеа, без булшит и без реклами и без такива неща. Номер 6. Как да вземете максимум от информацията, която четете, която гледате, която слушате? За целта ще отида на eToro. Едно момче го беше написал много хубаво. Страничката eToro пак на InvestorInfo. Само трябва да слезем чак додолу в коментарите и да намеря кой беше коментара. Не, това ми ще е последния. А, ето това е той, да. Здравей, Иво, видеята са много хубави, дори сега ги гледам за втори път. Има много важни неща и лично аз не мога да попия цялата информация, само с едно гледане. Също чакам потвърждение от eToro за верификация на профила. Това е човек, който явно скоро се е регистрирал. Както казваш, едно от видеята, да се изчака преди да се внесе сумата за търговия. Това, което искам да наблегна, ето това изречение, сега ги гледам за втори път. Чуйте ме добре. Аз съм отговорил, сега ще ви прочета и моят отговор. Най-добрият начин да научите нещо е като го повтаряте отново и отново. Значи, ако учите теория, без значение дали гледате видеа, гледайте ги повече пъти. Ако четете книга, прочетете повече пъти. Има една японска поговорка и по-рано съм я споделял с вас, която гласи следното. За да разбереш една книга, трябва да я прочетеш 1000 пъти. Нали, звучи откачено 1000 пъти, кой ще се начете една книга, но поговорката е абсолютно мъдра. Това, което се казва, че повторенията ни учат. И ако вие гледате тези видеа един единствен път, окей, ако го правите само докато си пиете кафето, не ви пука, добре. Но ако наистина искате да научите нещо, да видите общата картина, да виждате и по-фокусирано малките картини и да разберете смисъла на това, което говоря, гледайте видеата повечко пъти. Също се отнася за книгите, също се отнася за аудиопрограмите, които слушате, за каквото и да правите, когато намерите стойност някъде, нещо, което ви харесва, нещо, което ви го е обяснено добре, простичко, което ви е приятно да го учите и ви интересува. Повтаряйте го много пъти. Замислете се едно време, когато сте били деца, как научихте АБВ и така нататък, азбуката. С повторение. Как научихте да смятате от едно до 100 на ум? С повторение. Ние така учим, с повторение. Нашето съзнание не може да обхване цяла една информация, която ви е дадена. Едно мое видео от 20 минути, вие не можете да обхванете абсолютно всичко, което има вътре в него.
защото не може да фокусирате толкова добре цялото си внимание и да вземете и да извлечете абсолютно всичко от видеото. За да стане това нещо, трябва да го гледате няколко пъти. Не говорим само за моите видеа, за всяко полезно нещо, което намерите и за вас е важно в живота ви. Това е основният начин на учене и това е най-добрият и правилен начин. Нека да ви почете и моят отговор. Аз съм отговорил на момчето. Здравей, Алекс. Нормално човешки ум да не може да обхване цялата информация от първи път. Има една, мисля, че беше японска поговорка, която гласи следното, това, което ви казах. За да разбереш една книга, трябва да я прочетеш 1000 пъти. Аз гледам важните за мен видеа минимум по 3 пъти. Даже 3 пъти мисля, че е мъничко в моя случай. А някои книги, аудио, видео, програми съм ги давал по над 7-8 пъти и продължавам да го правя. Това, което споделих с вас сега. Ако нещо ви е важно, повтаряйте го отново, отново и отново. Това е единственият начин да извлечете максимум информация. От това, което ви интересува, то в крайна краща би трябвало да е във ваша полза, след като ви интересува. Нали така? Та на въпроса как да вземете максимум от живота, ами важните неща, просто ги повтаряйте. А ако дойдете на тази страничка и прочетете, ще видите хора, които ми задават въпроси за неща, които аз вече съм обяснил във видеята, но поради една или друга причина, тяхното съзнание не е успяло да ги хване, да ги разбере на момента, въпреки че те са там. И в някои от тези отговори аз ги повтарям отново, но вече в текстово съдържание, за да могат те да ги прочитат и по-добре да осмислят информацията. Затова намерите ли нещо стойностно, повтаряйте го отново и отново. По принцип нямаше да записам това видео, защото съм се посветил на един проект от доста дълго време, но днеска, тъй като е началото на месец март, трябваше да си изпратя и данните за осчетоводяване, за плащане на данъци и реших просто да отделя деня да запиша това видео за вас и да дам някаква допълнителна стойност. Ако ви интересува това, което правя, малко реклама, ако ви интересува това, което правя, посетете уебсайт InvestorInfo, ако ви интересуват инвестициите. Най-доброто обаче от мен ще го намерите на личния ми уебсайт, не че инвестирам, пак не е личен уебсайт, на уебсайт www.ivoignatov.com, защото вижте, ако вие искате да бъдете богати, здрави или каквото там искате, тези неща не стават само със знам как да го направя. Просто не става така. Важно е да знаете как да го направите. Важно е да имате стъпките А, Б, В, стъпка 1, стъпка 2, стъпка 3. Най-важното нещо, което аз съм го обяснявал по-рано в едно друго видео, което няма нищо общо с това за инвестициите, е какъв човек сте вие. Ако вие не сте правилният човек, вие няма да получавате правилните резултати. Ако вие не промените себе си, своя начин на мислене, своето съзнание, своето подсъзнание, вярването, убежденията вътре във вашето подсъзнание, ако вие не ги промените, нищо няма да се промени във вашия живот. Колкото и добра информация да намирате, колкото и да учите, да сте начетени и да се мъчите и да правите разни неща, да, като имате правилната информация, ще получавате по-добри резултати от средностатистическия човек, от посредствения човек. Но ако искате да просперирате, трябва да промените майндсета си, трябва да промените гледната точка, от която гледате, призмата, през която гледате. А за да стане това нещо, трябва да промените своите вярвания и убеждения, които са и живеят във вашето подсъзнание. Затова казвам, InvestInfo може да е много готин сайт, Zlato.net може да е много готин сайт. Най-ценната информация ще намерите на ivoignatov.com. Затова не казвам да не се информирате от другите уебсайтове, но заложете на това, което ще ви даде най-голямата промяна и най-голямото развитие във вашия живот. Ако искате, вярвайте на това, ако искате, не дейте, ваша си работа. Аз го споделям от сърце, каквото направите с тази информация, си е за вас. Та така до пета, благодаря ви, че останахте до края на това видео, благодаря ви, че се интересувате от тази тематика, аз го правя най-вече за вас. Моите облаги са минимални, но ми доставя удоволствие да го правя. Следващото видео не знам кога ще го запиша, защото нали, това, дето го записах днес, беше по-скоро тип интуиция, не ми е емоция вътрешна, хайде да направя и това. Ще се видим, когато се видим. До скоро от мен, Иво Игнатов.